матч. Румънските колеги. Надявам се колегите от Сърбия, Македония, Словения, Босна и Херцеговина ще ме разберат. Какво искам да кажа? Пожелавам се. Колеги, за първият път ви благодаря, че дойдохте в Бургас. Пропълкувахте хиляди километри. Давахте всичко от себе си, за да стигнем днес до финалите и награждаването. Искрено ви споделям, че по-спокоен турнир от този никога не е имал 13-та година. И се моля за напред така да продължават турнирите. Отново, за съжаление, в четворката няма български отбор. Но пък виждам в четворката истински приятели, които се виждаме не само в Бургас, а и по техните места.